Здравейте, дами и господа от YouTube. Аз съм Лиони и днес ще оцеляваме в Майнкрафт поредицата ни. Първи ден и първи сезон. Явно днес ще оцеляваме в джунглата. Много странно е, че вече на новата версия на Майнкрафта в джунглата има диня. И това е много хубаво, че на мен точно до диня ме спална. Може би ще живеем на дърво. И аз не знам, не съм сигурна. Но динята ще я взема, защото тя ще ми послужи за храна, пък и ще си оставя да си посея. Това е много хубаво, че има диня. И така. Ще събера малко дръвче. Хайде дърво. Няма да го събера всичкото, защото няма да успея. И така. Там виждаме едно прасе. Ще го убия. Всъщност, те са две. Прекрасно. За да мога да отначало да си... и кокошчица. Прекрасно. Ще има какво да ям. Да си взема за храна. Иначе за друго няма да ми потрябват. Или да си ги отглеждам. Тук има една кокошчица. Коко. И тя умря. Ами в джунгла... пещера, бе. Ама няма да слизам вътре. Тук още една. Както и да е. Сега ще поразгледам насам натам и ще реша къде ще да построя къщичка. Явно ще оцеляваме в джунглата. Това е много добре, защото вече има нови неща и много добре може да се развиш в джунглата. Като за главни цели в тази поредица на Майнкрафт ще ми е да имаме конюшня, голяма конюшня. Може би тук няма да намерим, ама аз ще ходя да търся. Все пак. Да имаме различни видове цветя и да имаме хубава къща, която си мислех да е на дърво. И так му си мисля и си викам, дано да ми се падне джунгла, да мога да си направя къщичка на дърво, и то ми се падна. Точно джунгла. Вау. Тя продължава джунглата. Ще отида леко натам. Вау, това уха. Виждате ли? Колко красиво. Сякаш ще минаваш под мост. Много красиво. Така. Може би ще отида нататъка. Ще живея на някакво дръвче. Точно много не ми се искаше да е в джунглата. И затова, че тук това не е много джунгла. Или да, нищо. Виждам онова е там голямото дърво. На него ще си направя къща, защото са там две. Пък и това е много по-добре. Да кажем, на едното ще ми е къщата, пък на другото ще е ферма или нещо такова. И така. Да ходим натам. Че заби. Какво става тук, бе? И така. Да се насочим към дървото. Което даже забравих къде беше. Мисля, че е това дърво. Не. Ама е гуд. Че се кача на това. Някак. По лияните ще се кача. Те са много добри. Лияни. Ох, как заби. Лошо. Много гадно заби.
Ето аз горе смятам да се кача, но това ще бъде малко трудно. Не, няма да е изобщо трудно. Уау, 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 уау. Отгоре слязах чак долу. Ами да се пробвам да се кача на това дърво. Ма то такова. Гадното е, че там няма лияна, иначе ще да успея, ама. Абе да се пробвам. Така. Гадос. Слязах най-долу. Хубави са лияните, обаче някой път много да прецакват. Както сега мене. Аз искам да се кача, тя ма събаря. Ще се кача от тук. Хайде бе. Така. Пак съм на същото си място. Тая кокошка как си плава там. Гледайте сега. Гледайте. Така, пак съм горе. Ами, явно по друго начин ще се кача. Не ми се искаше да чупя дървото, ама какво да правим? Не го правим на нещо лошо. Аз пак ще слагам и ще се чупя. Така. Бързо ще стигнем догоре, когато чупя. И слагам, вместо да се мъча по лияните. Така. Да се качваме бързо. О. Някой ми писа, както и да е, не ми пука. И на върха сме, приятели. Ето тук, както казах, че ще ми е нещо като фермичка, само че тук трябва да има едно такова. Ох. Ами ето ще живея, то всичко се вижда и е много красиво. Обаче къщата ми ще е от обикновено дърво, защото имам повече. Оп. Така. Сега, къщичката ми няма да е кой знае какво. Импровизирана къща. Смятах да е по-друга, но не. Ето такава. Така ще е къщата. Не е много. А това тук не ми харесва. Поне да е равно. Хоп. Така. Две. 3, 4. Толкова ще е висока, да не е много, защото то не ми трябва на мен висока къща. Защото... Така. Хоп, хоп, хоп. Готово. Стъкла. Трябва да слизам долу. Ох. Така. То ето го. Не съм го видяла. Ох, как лагва. Така. Ето тук. Така. И ми почти сме готови. С тази къщичка. Сега правя таван. Но обаче няма да ми стигне дървото. Да, ето. И нямам друго, така че ще трябва да сложа джунгловско нещо от джунглата дърво. И сме готови.
Ами, ето тук вече имаме къщичка. Не знае какво. Ще да ми е хубаво да живея на Лестано, когато може да почне да изчезват, а това изобщо няма да е хубаво. И така, ето, както ви казах, те почват да изчезват лека по лека. Затова, че ще сложа дърво. Хоп, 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 опа. Тук не беше нужно. Хоп, хоп, хоп. И така. Ето го. Готово. За съжаление трябва да хабя и това дърво, но нямам за в момента друго. Да сложа честа. Ох. И ще сложа факли. Тук една. И тук една. Тази храна ще я сложа в честа. И така. Ами, мисля, че това беше цяло от клипчето. Гледайте и втори епизод. Да, втори клип. Тук. Епизод втори. Не знам кога ще го правя. И така. Еми, това беше от мен. Айде,